Връщаме се за втората част на нашето издание на Бизнес Дейли. Променяме темата. При нас са Петя Плукчиева и Нора Константинова от Лаборатория за изкуство и култура. Здравейте и добре дошли. Добър ден. Радвам се, че сте при нас. В началото винаги няколко думи за съответната институция, от която са нашите гости. Лаборатория за изкуство и култура. Какво представлява? Лаборатория за изкуство и култура е сдружение, регистрирано през 2016 година в обществена полза в град София, като нашата идея е ние да работим изключително много в сферата на културата, изкуството и образованието, тъй като нашите членове и съучредители са повече хора, които имат общо с тези сектори. Те са музиканти, артисти, но разбира се, всеки, който има желание и иска да се включи при нас със своите идеи, е винаги добре дошъл. От 2016 година сме регистрирани. През този период ние реализирахме няколко партньорски организации, проекти с община Каварна по отношение на фестивал за старинна музика Стараваганца, която се провежда всяка година през месец август. Това е един музикален фестивал, форум, на който участват предимно наши български изпълнители. И 2019 година ние също така реализирахме един проект по програма Добро управление, приоритет на ОС номер 2, за подобряване на инициативите и гражданските сформирования и бизнеса и държавата. Връзката образование, по-скоро държава и бизнес, комуникацията. Точно така. И сега предстои всъщност информационния повод, поради който вие сте при нас, заключително събитие във връзка с този проект. Всъщност да разкажем малко повече по отношение на самия проект и каква е вашата идея като цяло. Нашият проект, който приключи на 7 ноември, имаше продължителност 10 месеца. Основната цел е да се създаде идеен проект на онлайн платформа, която да обслужва сферата на културата. Визираме държавна администрация, общински структури, от друга страна неправителствен сектор, бизнес в тази сфера. Тоест всички замесени страни. Абсолютно, които да имат своето интернет пространство и да могат да комуникират по-бързо, по-удобно и да инициират партньорства, събития, както и да кандидатстват по определените оперативни програми, свързани с този сектор. Как се роди идеята всъщност да, в тази посока да работите и да реализирате подобен тип проект, защото това е малко по-различна насока до сегашната ви дейност. Заповядайте. Идеята е всъщност на госпожа Константинова, затова тя е тук при нас. Тя е мотора. От нея дойде идеята и ние винаги, я прегърнахме. Винаги някой трябва да стартира подобна инициатива. Идеята дойде съвсем спонтанно. Гледайки моите колеги артисти, тъй като аз може би съм единствения човек, който не е артист в тази в нашето сдружение. Аз съм техническо лице, т.е. човека, който гледа малко по-логически на нещата. Забелязах, че те изпитват огромна трудност да откриват информация за проекти, за събития, за конкурси, за фестивали и особено когато се касае за кандидатстване по оперативни програми или програми, които са, да кажем, на Министерство на културата, на различните общини. Наистина човек трябва да прерови изключително много сайтове и да отсее много голяма информация, да отвори, понякога се налага, стотици страници. Да. Самия съм се опитвал да намеря информация, наистина е сложно. Да, много е сложно. Затова ми хрумна, че цялата тази информация в сферата на културата и за хората, които наистина работят в тази сфера и реализират някакви продукти, е добре да има едно такова място, лично място за култура, в което място да бъде събрана цялата тази информация на едно място. Тоест всеки един човек, който иска да кандидатства по даден проект, дали било по оперативна програма, дали било към министерство, дали било към община, просто отваряйки този сайт да види, да каже, аха, ето тук има нещо, което мен ме интересува, да има директен линк, към документите за кандидатстване и съответно към насоките за кандидатстване и всичко това да се случва много бързо и лесно. Да не се налага да обикаляме по сайтовете. Такава ли е практиката в европейските държави или всъщност това е идея, която не е реализирана до сега някъде? Не, има реализирана една такава идея. Ние в последствие разбрахме,
Всъщност, ние не знаехме, когато тръгнахме с тази идея, но се оказа, че има. Това е верификация, както се казва, на потвърждение всъщност на вашата идея, че тя е качествена. Значи другата идея е в действителност много сериозна. Открихме я, намерихме я, дори се свързахме с тях. Разбира се, те са постигнали изключително много вече в тази област. Тръгнали са отново по проект на Европейска програма, след което са продължили да се самофинансират и да се самоиздържат, но за тях вече стоят правителствата на няколко европейски държави от Европейския съюз. Тоест, те са, разбира се, много по-напред от нас, а ние се надяваме един ден да достигнем до това ниво и да направим някакви партньорства с тях. Разбира се, разбира се. Когато идеята е качествена, нещата се случат с абсолютна сигурност. Всъщност, какви са стъпките в рамките на тези 10 месеца? Вие какво успяхте да реализирате по проекта? На първо място имахме 4 група дейности, които трябваше да реализираме в проекта, като аз бих казала, че група дейности 1 и група дейности 2 са може би едни от най-важните. Група дейности 1 е така нареченото проучване, онлайн проучване, което ние направихме и разбира се отворени и официални срещи с институции. Това беше и най-дългия период, защото по мои лични данни, може би не са съвсем актуални до този ден, но едва ли друг е правил толкова задълбочено онлайн проучване в сферата на културата. Визираме на култура, визираме неправителствен сектор, визираме народни читалища. Са много замесени лица и, точно така, и институции. Събра се една много голяма база данни. Проведахме официални работни срещи с представители на народните читалища, с представители на Министерство на културата, Министерство на туризма, културен институт към Министерство на външните работи и с председателя на ЮНЕСКО към Министерство на външните работи. Запознахме ги с нашата идея и тук искам да кажа, че тя получи от много голям интерес и те очакват с интерес как точно ще се получат по-натам нещата. Нали, говориме вече, ако един ден тази платформа съществува. Освен всичко останало, те заявиха. Това никак не е малко на днешно време да застане за теб държавата. Те заявиха, че ще се припознаят в една такава платформа. И втората голяма група дейности, която е също много важна, това е техническата част, да, където вече ние искаме да предложиме, както се казва, този продукт така да го предложиме, че да бъде интересен за абсолютно всички. Кое е най-сложното в чисто технически план за изработката на една подобна платформа и за идеята на първо място, разбира се, за изработка? В чисто технически план трудностите хич не бяха малко, защото ние стартираме с една идея. Всеки един от нас знае как изглежда един сайт. По-задълбочено обаче, когато погледнем на изработката на сайта, ние искаме да го направим бърз и много лесен за ползване. Не искам да отварят хората по 10 страници, искам да отворят максимум 2. Искам да направя достъпа до тази информация по-бърз. Тоест, ние трябваше да направим възможно най-простия вариант, в никакъв случай не най-лошия, а най-лесния, най-удобния и най-простия начин, по който да може да се осъществи по-натам вече като софтуерна програма. И това нещо всъщност отне около 2 месеца работа. Имаше много интересни идеи. Всеки един от сдружението, не само ние, основните експерти, които работихме по тази дейност, но и всички останали даваха предложения. Тук сложете това, там сложете това. На финала, разбира се, се намесиха IT специалистите, които казаха, ами това така не може да стане, дайте сега да го преработим наново. Така че тя претърпя огромни промени. Вече бих казала, че имаме основната идея, така да се каже, решетката е готова. Сложен е баланса между функционалност, да има качествена и същевременно и да не се пропуснат някакви неща. Точно така, защото всъщност ние там, освен на нас, неправителственият сектор, освен на бизнеса, много се надявам бизнеса също да се припознае в тази платформа, там ще има и държавни институции. Тоест човек трябва да съобрази хиляди неща, когато, нали, тук ние направим сайт... Чисто нормативно. Абсолютно, да. Ние направим сайт за забавление, нали, някакъв.
говорим за сериозна работа. Там ще се качват линкове, които са на министерствата, така че да могат творците и НПО-тата и бизнеса включително да може да се да комуникира с тях директно през платформата. Тоест, ние имаме всъщност още много работа по техническата част. Надявам се в момента, в който намерим решение как да я продължим. Тъй като сме в бизнес предаване, няма как да не ви попитам, всъщност бизнесът каква полза ще има от подобен тип платформа? Преди всичко, за мен лично... И той как би могъл да участва, разбира се, в всички тези процеси? Да. За мен е лично българският бизнес може да печели много, когато става въпрос за култура и културен туризъм. Въпросът е, че той също трябва да бъде привлечен в това нещо. И поради тази причина смятаме, че даже от сега започваме своята кампания. Ние искаме да направим една много голяма такава кампания с рекламна цел, за да обясним на сектора, който се интересува и подкрепя най-вече културни събития, че в крайна сметка това също ще бъде от полза за тях, тъй като най-добре е, когато ние сами подкрепяме своите инициативи. И се надяваме, че те ще откликнат. Добавената стойност, разбира се, за част от компаниите е ясна. Те се включват и към настоящия момент, но важното е да бъдат привлечени тези, ще които... Ще имат много по-голям диапазон от интересни прояви, на които те биха могли да бъдат съорганизатори. Да. Самите те да печелят от това, че на дадено място нещо ще се проведе. След това ние искаме да привлечеме и бизнеса в сферата на културата. Тоест не само тези, които правят бизнес, какъвто и да е, а тези, които правят бизнес в културата. Има, да кажем, това са частни галерии, да, частни музеи, творчески къщи. Това са хора, които правят бизнес от самата култура. За тях пък ще бъде изключително интересно, защото те ще могат да намират партньори. Този сектор, поне аз като некултурен човек, ми направи впечатление, да, че разбира се, там има, как да кажа, има конкуренция, нали? Но хората малко общуват помежду си. Те имат нужда да създават нови партньорства. Имат нужда да намират много по-голямо поле за изява на собствените си възможности и да печелят от това нещо. Тоест, ние се обръщаме не само към бизнеса като бизнес, който разбира се, че ще има печалба от това разбира нещо. Разбира се, да. Нали? Най-малкото рекламата. Най-малкото, не е малко, в никакъв случай. Да, това. Още повече ние искаме това нещо да се разшири и един ден да се излезе на пазар извън рамките на нашата държава и тогава вече говорим и за по-сериозен бизнес. Тръгнахме от заключителното събитие, всъщност да кажем какво представлява то и евентуално не знам дали можем да поканим някои от нашите зрители и слушатели. Нашето заключително събитие се проведе в град Каварна, тъй като по проект ние трябва да имаме партньорска организация. Нашата партньорска организация беше туристическо сдружение, да, от град Каварна. И бяхме много щастливи, защото общо взето цялата градска общност беше на нашето финално събитие, което ние решихме да бъде концерт, на който да представим шедьоврите на българската музика. Включихме много класическа музика, българският фолклор, автентичен фолклор. Тоест ние заложихме на едни ценности, които българите притежаваме и ги съхраняваме според мен добре. И в крайна сметка ние сме културна институция, културна организация и за нас няма нищо по-логично от това да направим концерт. Защото преценихме, че една конференция или... Прекалено тривиално. Да, не е точно нашето. Решихме, че можем да се развихриме повече в другата посока. За съжаление, то приключи нашето събитие. Беше на 7 ноември, да, но мога да кажа, че интересът, който се получи, беше голям. Освен всичко останало, в този наш концерт ние запознахме гражданството, местната власт и всички, които бяха, защото имахме и гости извън на Каварна, с идейният проект и с нашите постигнати резултати и целите, които сме гонили през тези 10 месеца. Каква е перспективата всъщност пред самия проект от тук насетне? Имате идея, имате идейна рамка, но какво следва от тук насетне? Много сериозна работа.
да намерим точното място, на което може да бъде реализиран този проект. Надявам се той да може да продължи реализацията си отново с оперативна програма Добро управление, ако разбира се позволяват насоките в следващ период или с друга подобна оперативна. Сега идва новия програмен период. Всъщност, надяваме се силно да, това да нещо да се продължи, тъй като все пак създаването на софтуер не е лесна задача, не е евтина задача. А вариант за помощ от бизнеса, който би могъл да се включи, обмисляли сте подобна опция? Би било прекрасно. Да, да, да. Търсиме всякакви варианти. За нас е важно този проект да има продължение и ние много държим това да се случи. И пожелавам ви успех. И всъщност рамката, която очертава този проект, тя не води към това да има финансиране, което е само единствено европейско, може да бъде и частно такова. Може да бъде изпълнено с всяка вид финансиране. Разбира се. Да. Въпросът е, че... Значи, да призовем тогава някой, ако има желание да се включи, защото идеята е наистина полезна и е чудесна. След това тя може да бъде осъществена на няколко етапа. Не е нужно да бъде осъществена директно, веднага, това, което аз съм заложила в техническата част. Значи, може поетапно да разширяваме платформата. Т.е. аз съм заложила такъв един среден, да кажем, минимум. Нали, от тук нататък да имаме място за надграждане. Т.е. ние можем да стартираме в самото начало с НПО сектора, с гражданските организации, бизнеса и държавните институции. И след това да разрастваме. Пожелавам ви успех. Нова Константинова и Петя Покчиева ни устояха една кратка пауза, след малко са новините по телевизия Европа.